Влизаме в последната част от събитието, която е свързана с качеството на въздуха. Тук ще ви споделя мой... Сега точно не е болка, въпреки че се превръща болка в един момент, ако проблема си остане нерешен. Когато разбрах какъв сериозен процент от замърсяването на въздуха от така наречения, мисля, че се казваше ресуспендиран прах, т.е. от тези всичките кални точки, които ги виждаме около себе си, където непрекъснато продължава да спират автомобили. В моя квартал само докато ги трябва да си премеря следващия път колко стотин метра вървя до спирката, но около мен има достатъчно спирки, не мога да се оплача и аз. Но докато стигна до спирката на градски транспорт, виждам десетки автомобили, които са паркирали в калта буквално, просто защото няма достатъчно място, паркоместа за тях. А българина, знаете, достатъчно изобретателен. Знаем и за популярността на SUV автомобилите, които са малко по-повдигнати, съответно да прескочиш, да влезеш в градинката е много по-лесно. Според мен някои български, айде няма да определям пола, но шофьори даже го приемат като предизвикателство. Аз съм си взел чип, сега тук не мога да го взема този бордюр и да паркирам в калтали. А понякога в зеленото, да, в зеленото, което понякога е просто кал. Да. И така, това е част от замърсяването, но има замърсяване и от самите автомобили, което никак не е за пренебрегване. Все още в медии се чува този спор и различни гости защитават едната или другата позиция. По-виновни са хората с печките, по-виновни са старите дизели. Има, доколкото знам, еднозначен отговор, особено в зимния сезон, кой е по-виновен, но пък замърсяването на въздуха се мери през цялата година, за да са достатъчно адекватни данните. И Ивайло Хлебаров от Екологично сдружение за земята сега ще ни разкаже за тяхното независимо изследване, свързано с качеството на въздуха в София. Така, здравейте, аз съм Ивайло Хлебаров от земята и всъщност днес бих искал да представя данни от, ние го наричаме, скритият проблем на въздуха на София, а именно замърсяването с азотен диоксид в София. Азотният диоксид най-вече е продукт на изгарянето на гориво и затова основни източници биха могли да бъдат централи, които изгарят газ, но също така в контекста на София най-вече това е автомобилният транспорт. Ние започнахме, всъщност работата ни по транспорт започна за София, може би преди 3 години, както спомена Драга по-рано, но ние всъщност работим по транспорт, специално и по национален, железопътен и по автомагистрали от много отдавна. Всички знаят, може би сте чували за сагата за автомагистрала Струма, но също така и ние от сравнително отдавна, от 2017-2018 година, започнахме да правим първите измервания на азотен диоксид и серен диоксид с така наречените пасивни семплери, устройства, които се оставят за около един месец навън, събират замърсяване, след това отиват в лаборатория и се изследват и се казва какво е натрупаното замърсяване. Също дава ясна информация за концентрацията в този един месец, в който сме измервали. И тогава ние се фокусирахме върху различни градове из страната и тогава ни направи впечатление, че всъщност имаме вероятно потенциален проблем с азотния диоксид, тъй като официалните данни, които се получават от системата на Министерство на околната среда и води и на Изпълнителна агенция по околна среда, показват, че всъщност нямаме проблем. Ето тук, може би, успявате да видите, на този стълб сме закачили едни тубички, които обикновено ползваме по две. Къде е тубичката, ле? Това... Свинската опашка. Виждате ли, е черната. Ето това, тук е тубичката. И това е чувствителната информация, която я дишат в Министерски съвет и в президентството. Това е по щат независимост. Всъщност това е точка вътре в зоната с ниски емисии, т.е. ограничена е. И това ще спомена по-късно.
Но така, може би най-интересната част всъщност е какво показаха измерванията. Ние направихме, към момента имаме целогодишни измервания за 2021 година, които представихме преди няколко години. Сега ви представям за 2022, може би така с известно закъснение, след пак сме 2024, но въпреки това данните са абсолютно актуални. Междувременно започнахме края на 2023 отново да мерим с идеята, че ще се опитаме да видим какъв ще е ефектът на зоната с ниски емисии в София. Така че ще имаме резултати по-нататък и за част от 23-та и 24-та. Но ето и резултатите за 2022. Това са над 25 точки в София. И тази черна линия, която виждате тук, това е годишната норма. Тя е 40 микрограма на кубичен метър азотен диоксид. И виждате, почти всички точки, в които мерим, средногодишната концентрация е над тази норма. Тези 4 стойности тук, това са стойностите от официалните станции на Изпълнителна агенция по околна среда, които измерват транспортното замърсяване. Това са Младост и Павлово. Сега ще уточня. Тези 4 стойности са, значи последните 2 са официалните, т.е. а тези 2 до тях са нашите. И всъщност, по-нататък ще видите, че всъщност нашите резултати подценяват, т.е. те измерват дори по-малко, отколкото официалните станции. Какво тогава значи за тези стойности? Ако на тези стойности имаше официални измервателни станции, вероятно те щяха да бъдат много по-високи. И това е така наречения скрит проблем, тъй като, за съжаление, и двете станции, които са в Павлово и в Младост, те са транспортно ориентирани, но те не отговарят на изискванията на законодателството. И по този начин, реално би трябвало техните данни по отношение на транспорта да са невалидни. Като казваш само, не отговарят, просто не са поставени там, където би трябвало да бъдат, нали така? Или? Да. Има няколко критерия, но основните специално за транспорт са, че станциите трябва да са на до 10 метра от пътното платно. Нито една от тези две станции не е на 10 метра. Тази в Павлово е над 15, а тази в Нимаха е над 70 метра. И реално това не е изпълнено като условие. Да. Другото условие е, че трябва да се измерва в най-замърсените части. Еми, кои са най-замърсените части? Със сигурност не там, където са разположени в момента. Това са 10-те точки, извадихме 10-те точки с най-голямо замърсяване в София, които ние сме открили. Вероятно, може би има и други, защото ние нямаме ресурсите да мерим в цяла София. Има квартали, които не сме покрили, но виждате колко високи стойности са това. И имайте предвид, че вече има... Извинявайте... Това е официалната норма според европейското законодателство. Но този син пунктир, който виждате долу, това са нормите, които трябва да постигнем според Световната здравна организация. Тоест това се смята, че ще оказва, може би, най-малко влияние върху здравето, върху хората, тъй като замърсяването с въздуха влияе при много ниски концентрации. Но виждате къде е препоръката на Световната здравна организация, виждате къде са европейските и българските норми, виждате каква е реалността в София. И за да направим едно сравнение с предишната година, на този слайд левите колони са данните от 2021 година, а тези в дясно са от 2022. Може да видите, че почти в 100% от точките, в които мерим, има измерени по-високи концентрации. Което значи, че през 2022 замърсяването с азотен диоксид във въздуха в София е било по-голямо, отколкото през 2021. На някои от графиките виждате, че има само по една колона. Това е защото това са нови точки, на които ние преди това не сме измервали. Те са свързани най-вече с
нашата промяна и желание да мерим на повече места и да мерим на места, които да отчитат ефекта от нискоемисионната зона. Тук вече махам тези по-новите места, за да видите ясно тенденцията между 2021 и 2022. И отново в дясно виждате какво мерим там, където са официалните станции. И виждате, че според тях ние покриваме нормите и нямаме никакъв проблем с азотния диоксид в София. Оранжевото, за тези, които не са виждат цветовете, е лявата колонка и това е 2021 година концентрациите, в дясно са концентрациите от 2022 година. И това мисля, че е последният ми слайд, свързан с въпроса кой замърсява, ама защо, да. Транспорта ли е, битовото отопление ли. Това показва замърсяването от транспорта през годината. Да виждате някаква сезонност тук? По-скоро не. Значи замърсяването с автомобилите е целогодишен проблем на столицата и той трябва да се третира като такъв, докато за замърсяването с битово отопление, то се случва най-вече в есенно-зимните и пролетните месеци. И това накратко, реален проблем, подценен проблем, имаме нужда от повече измервания, разбира се, и трябва да предприемаме адекватни мерки в посока на това този проблем да бъде решен, защото това е и здравословен проблем. Не е просто защото ни харесва какъв е въздуха. Мръсният въздух влияе върху здравето на хората изключително много. Да. Замислям се дали ако имахме автомобилисти тук сред нас или специалисти по двигатели с вътрешно горене, те можеха да разкажат малко повече за по-ниската ефективност на двигателите въобще в градски условия, но всеки един от нас, който шофира и му се е налагало да кара в градски условия, знае, че колата харчи повече в града. Съответно, ясно е, че отделените вредни емисии, въглеродните емисии също са доста по-високи. В този панел към нас ще се присъедини сега и господин Ангел Буров от Университета по архитектура, строителство и геодезия. Заповядайте. Включен е, да. Здравейте от мен. Благодаря за така поканата за участие в този панел. Всъщност, искам да направя едно уточнение, тъй като зададохте този въпрос и ще продължа по-нататък с презентацията. Скрите проблема с азотните диоксиди в София. По отношение на принос, дали от отопление или от мобилност, от движение на автомобили, кой е по-лош, кой е по-голям и така нататък. Mm-hmm. Всъщност, трябва да си даваме сметка, че има различни видове замърсяване от двата източника. Не, че са безвредни тези от отоплението и особено и от някои нерегламентирани горива, но от автомобилите имаме много по-голям спектър от замърсители. Mm-hmm. От една страна, някои от които са и в малки количества много токсични и опасни за здравето. Освен това, много ключов замърсител е финия прах 2,5 микрограма на кубичен метър, който е основен, за него основен приносител е точно транспорта, включително и чрез ресуспензия, включително във връзка с износването на пътна настилка, но не толкова, повече на спирачки и гуми, което дори при електрическите автомобили е факт. И всъщност те са неутрални емисионно гледна точка на горивния процес, да. На място, не в поверигата, енергийната, но също време допринасят и за този фин прах. Отделно и кавните петна, нали, които най-добре се разнасят от автомобилите, не от нещо друго, защото все пак говорим за една механика, нали, която е много характерна. Така че, не знам управлението на презентацията. Всъщност, бъдещето на зоната с ниски емисии в София и синергията с други мерки за чист въздух и устойчива мобилност е нещо, което ние преди около година и половина успяхме да така адресираме и през един доклад. Бях поканен от Земята като експерт заедно с екип, с още няколко колеги, Данил Брезов, математик, Магдалена Кирчева, помагаше урбанист в някои направления, също и по-широк екип от още няколко колеги урбанисти, Васил Маджирски, Димитър Трифонов са тук в залата също, някои от тях са били на терен за събирането на допълнителна информация.
И това, което ще направя, не да представя целият доклад, по който имаше доста проучвания и транспортен модел и други неща, а по-скоро някои от основните изводи и връзката с мерките. Това е заглавието на самия доклад. Той беше и леко преработен технически съвсем наскоро, тъй като имаше някои забелязани грешки редакционни. По отношение на изчисленията, които направихме, първо е важно да кажа, че те бяха базирани на един доста сериозен като усилия транспортен модел, който беше вследствие на няколко последователни усилия в продължение на няколко години, тъй като София няма такъв транспортен модел. Този транспортен модел е ограничен като функционалност, той единствено изчислява обем на трафика по сеченията на съответните улични и пътни участъци. Базиране на множество данни, публикуване включително като научна страна по въпроса в академична литература, в издания с съответната процедура, като той беше с достоверност над 70%, верифициран спрямо измервания, които считаме, че са по-валидни на трафика. За съжаление обаче по-стари данни. Освен това беше базиран също и на доста допускания по отношение на подвижния състав в София, тъй като беше свързан с по-детайлна разбивка на този подвижен състав, еврокатегории, да кажем, категории по отношение на тегло и други. За съжаление, тези данни до ден днешен остават изключително оскъдни като публична информация и доколкото знам не са правени тренд анализи на тези данни. Има едни общи разбивки за страната и по области или община, столична община по-конкретно, защото тя съвпада и с област София град. Така че това е един огромен дефицит, който пречи за по-надежната разработка на такива модели и тяхната по-прецизна оценка на въздействия, чисто като емисионен товар върху територията на общината и съответно и като здравни въздействия и много други. Основният извод, който ние направихме, беше, че може да се види от графиките, няма да влизам в подробностите им, всъщност по-скоро показват методиката или подхода на сравнение между сценарий, който е базиран на постановката от наредбата за нискоемисионната зона, която се прие, всъщност по-скоро в една версия, която беше малко преди да се приеме. След това имаше известно придърпване на един срок, който обаче не се отразява на 2026 година като сценарий, по-скоро за началото и втората стъпка, но ние бяхме взели предвид. Друго предложение, което е алтернативно от наша страна, което беше малко по-амбициозно, но не прекалено амбициозно, такова, което считаме, че съответства на тренда, който сме установили по отношение на подвижния състав, за който имахме данни от преди няколко години и които сравнявахме като увеличаване на дела на еврокатегориите по-високи, не на екологичните групи, тъй като за екологичните групи имаше само еднократна информация и то беше непълна до средата на 2022 година. Разработихме сценарии с намаление на трафика с 20%, с допускането, че съпътстващи мерки, включително обществен транспорт, активно придвижване и други, които са, да кажем, по-фискални или тем подобни, свързани с паркиране, как биха повлияли. Знае се, че от литературата много рядко са постигани за кратък срок от време такива намаления драстични на трафика и 20% е нещо като предел, ако няма съвсем крути мерки, да кажем. Така че извода ни беше основен, че заедно с ограниченията са нужни много амбициозни, конкретни инвестиционни и реорганизационни мерки. И това беше преди година и половина. Те, разбира се, забавиха по много причини през последните две години. Политически сътресения и така нататък, което със сигурност, нали, рефлектира негативно върху здравето на гражданите на София. Защото всяко ново отлагане, то не изглежда, нали, розово някакси, че ще дойде време, в което ще направим тия неща, които са необходими, но всъщност всяка една година са десетки, даже стотици човешки животи и изключително много разходи за здравеопазване. Ще кажа накрая нещо в тази връзка малко повече. Насърчаването на много по-категорично на активните, споделени обществени начини на придвижване. Значи това е връзки с пирамидата, обърната на мобилността, която не веднъж е коментирана в София от различни колеги. Като ефектът от това намаляване и от нашия модел се доказва, от тези активни съпътстващи мерки,
ще бъде по-голям, отколкото дори едни доста по-сериозни ограничения, тези, които имаме в момента в наредбата. Така че със сигурност синергията трябва да присъства. Не казваме, че е безсмислено да има такава наредба и такова ограничение като нискоемисионна зона, даже напротив. По-скоро сме категорични, че трябва да има такова ограничение, защото знаем, че чрез такива ограничения работят по-добре и активните начини на придвижване и другите алтернативи, които пък трябва да бъдат насърчавани, докато автомобилното движение се ограничава. Това е в големите книги го пише, ако може така го кажа. От последните 50 години опит в тази посока. И не е нещо, което можем да променим заради това, че сме някакви много уникални или пък всички ще бъдат много съзнателни. Това е невъзможно всички да бъдат толкова съзнателни на този етап. И всъщност трябва да се погрижим заедно всички помежду си за нашето общо колективно здраве, ако може така да го кажа. Има и по-конкретни изводи, това, че част от годината тази зона няма да бъде особено ефективна, че да, азотните диоксиди са с много значителни обеми, тази зона ще повлиява много благоприятно по отношение на азотните диоксиди. Очаква се директно адресиран, нали, основния източник на 95% на този замърсител в града. Грубо казвам 95%. В ФПЧ 2.5 имаме много голяма асоциация с трафика, като тук имаме по-голям ефект от общо намаляване на трафика, отколкото само от боравене с нискоемисионна зона и ограничение на определени еврокатегории. Поради изборените причини, нали? Например, да, може да кажем, че по-старите автомобили имат и по-високи емисионни фактори във връзка с спирачки и гуми, защото обикновено са по-износени автомобили. Но наши наблюдения показаха, че тези по-стари автомобили често се ползват по-рядко, отколкото средната категория, а пък най-новите автомобили се ползват още по-активно. И защото хората обичат да си ги показват, нали, не за друго. И защото голяма част от тях са служебни, а те непрекъснато са напред-назад. Това е много важно уточнение, което също сме го адресирали в мерките малко по-нататък. Средните екологични групи, както казахме, са важни. Същевременно товара и справедливостта предполага малко по-равностойни мерки като цяло и нискоемисионната зона до някаква степен санкционира по-бедните и тези, които имат повече ограничения за сметка на по-богатите. Така че това нещо трябва по някакъв начин да се балансира с данъчна политика, която е достатъчно добре преценена спрямо особено, както беше споменато по-рано, по-тежките автомобили, по-луксозните автомобили. Няма как да ги оставим ей така, нали, да се разхождат, защото те всъщност замърсяват не по-малко, а дори от гледна точка на ресуспензията, тежестта има също огромно значение. И то в геометрична прогресия, когато говорим за разсейване на вече отложени замърсители. Тежкотоварните, градската логистика също трябва да бъдат специален обект на внимание. И поради това, че те от една страна са много важни за бизнеса, много по-изпреварващо заменят подвижния си състав, тези бизнеси, но не винаги е така. И тези, които всъщност не го правят, най-вероятно не го правят не защото не искат, а защото не могат. Защото са рискови бизнеси, които могат да бъдат закрити, ако не бъдат подпомогнати. И това е добре известно, включително в зоната, която се прилага в Париж от последните няколко години. Доста добри примери има за адекватни мерки в тази връзка. Преди около 5 години са ги представили колеги от Франция. Тук в София 2017 година, повече са 5 години. И мерките действат, докато не нагазят фермерите. Защото дойдат ли фермерите? Със сигурност трябва да има изменения в наредбата с по-амбициозни мерки. Много е важно те да се прецизират на базата на адекватни модели. Не само транспортен, емисионен, дисперсионен модел на емисиите. И то включително с някои разрези, които са на... Вече софтуери има, които позволяват това нещо да се прави. Има и други методи, които могат да се приложат като по-бързи, тъй като тези методи понякога отнемат повече време, чисто технологично, дори чисто изчислително. Трябва да се съобразят основните направления, които са насочени към зоните с ниски емисии, защото, нали, не говорим просто за един трафик, който ще избегне тези зони, особено ако те се разширяват, както и сложно и сега в наредбата, но ако те са и още по-големи като обхват, всъщност става въпрос за нещо, което в транспортното планиране се нарича происход предназначение, който е почти неизвестен за София, освен от доставчици на данни отвън, които събират геолокация на предвиждащи се автомобили. За съжаление, техните извадки не са чак толкова добри.
които обаче до сега не знаем да са предоставили такива данни на общини, не само в България. Те, разбира се, трябва да бъдат и агрегирани, за да се защити конфиденциалността. Като замяната на замърсяващите лични и служебни МПС, това е свързано и с национално законодателство в някои случаи, включително по отношение на бизнеса и домакинствата, за различни видове подкрепа и помощи, както са и помощите за дърва или за други средства за отопление. Това е една сложна тема, но тя е най-заинтересована, тя да работи интензивно по тази тема, защото най-малкото имаме много повече засегнати групи, отколкото който и да било друг град, включително 2-3 пъти повече, отколкото всеки един от следващите в списъка в България, на които са, да кажем, Пловдив и Варна, взети са по-малко от населението на София, което е засегнато. Вече тези конкретни реорганизационни мерки, за които стана въпрос, преди да премина към тях, искам да спомена нещо, което бяхме сложили като разсъждение в този доклад, което по-скоро като качествена оценка на тенденциите, тъй като данните за такъв тип оценка изискват много по-сериозно изследване, по-мащабно, но като начин на мислене, просто като демонстрация за това, което може да се направи, по отношение на източниците на енергия и властта, най-общо казано, доколко е децентрализирана властта, доколко избора по отношение на енергийния избор, така го кажа, включително на Столична община, зависи изцяло или не само. Това е важен въпрос, специално по отношение на горивата, голямата тема с това кой ще е основен производител в България, какви алтернативи има, какво качество на горивата, ако щете дори, но също и зарядната инфраструктура, да кажем, за електроавтомобили, не само за електроавтомобили, за всякакви електрически превозни средства. Също са едни интересни теми по отношение на енергията. Градската форма и функциите. Модела на София е такъв, че той от една страна е компактен, но всъщност има огромен таван по отношение на възможностите за развитие пространствено. И то в крайна сметка се случва доста фрагментарно и много разпиляно. И до някаква степен е близко до това, което се нарича градско разтиване или спрол. По много причини, включително заради многото новоформиращи се предградия в последните 20-30 години в южната част на града, пък и вече и в северната посока на общината. Отделно от това, основно това, което виждаме, че се случва на пазара на недвижимости, е развитие предимно в сферата на жилищата и на търговската инфраструктура, търговските обекти. Всъщност, много други неща са дефицитни в периферията, там където има нови обитатели. И това е голям проблем за включително обществения транспорт и това, което се коментираше по-рано в предния панел. Тъй като винаги тези предградия те наваксват с години, даже десетилетия, адекватно обслужване с обществен транспорт. И не случайно много от новодомците в тези места искат да имат джип. То дори не е само заради статус символа, ами заради това, че те нямат достъпност до тези места. Първо, след това нямат обществен транспорт, след това нямат услуги. И това е ключов момент. Ефективност на управлението и поведенията. Тук ние имахме една по-негативна оценка в така предния мандат, ако може така го наречем, тъй като ни се струваше, че институциите отслабват по отношение на регулациите, тъй като включително губеха електорат и това обикновено се изразява в популистски мерки, по-скоро, отколкото в трудни решения. В момента също няма много добри перспективи, би казал, в Столична община, виждайки ситуацията в Общинския съвет за формирането на категорични мнозинства, които да взимат много сериозни и дълновинни решения. Казвам го не за друго, защото фрагментацията обикновено води до много компромиси по отношение на трудните решения. И това е нещо, което се наблюдава навсякъде по света, не е толкова свързано само с конкретния наш контекст. По отношение на домакинствата, пък виждаме един голям стремеж, всъщност това, което общината често обвиняваше в миналото, гражданите, че те не са сериозни и адекватни, не са отговорни, всъщност много от хората не искат да карат мръсни превозни средства и когато имат възможност ги сменят. Дори забелязахме, че тренда, който е по отношение на замяната на превозните средства, е свързан с доста по-бързо заменяне на тези, отколкото даже в България наскоро се отбеляза най-висок ръст на нови автомобили, но, за съжаление, средните категории също не са в най-благоприятна позиция.
Така че това е нещо, което трябва все пак и да се изследва. Колко са сегментите, така ги наречем, транспортните сегменти, както ги нарекаха в Лондон, различни групи от жителите на града и тези, които го посещават, които са склонни на определени промени в тяхното поведение. Имаше такова проучване, между другото, във връзка с визия за 18 или 19 година, Калуян може би може да каже по-точно, когато се изследваха нагласи по отношение на някои от по-трудните мерки. Но тогава насам много вода изтече и трябва да се поднови такъв тип изследване. Система на интеграция и сътрудничества, тук говорим вече за професионалната среда, в която се работи. Всъщност това, което наблюдахме последните години, беше, че има ни лагери на различни университети, звена и екипи, които си сътрудничат, но те често не обичат да си най-малкото не са поканени от общината, понякога общината ги кани нарочно едните да правят едно, другите да не правят друго и да не им дава информация, което същевременно, като се прави нали, това нещо, е точно принципа разделя и владей, води до експертите, които иначе би трябвало интердисциплинно и трансдисциплинно да си взаимодействат. И всъщност това е една много негативна културна черта нали, в наши условия, тъй като този въпрос е един от най-трудните за градския въздух. И не случайно на дневен ред и на глобално ниво, на много високо ниво политики. И всъщност да, това е голям проблем. Но по отношение на мерките, сценариите може да видите чисто графично, като обхват на зоните с постепателно увеличаване. В нашето допускане за по-широк идеята за това, че новоизграждащите се, да кажем, рингове вътрешни в града биха могли да съдействат за разширяването на зоната, особено втория етап. Първия ни се струва изключително тесен, може да се разшири още, включително по отношение на налична инфраструктура. Че основното съображение беше и налични камери, които са инсталирани. И това беше една така твърдост по отношение на транспортните инженери, защото по този начин те могат по-лесно да регулират и да контролират този процес, но знаем че също така, че има немалко инвестиции на видеонаблюдение по много-много кръстовища в града. И всъщност тази мрежа, разширявайки се, тя позволява едно доста по-гъвкаво или по-дълновидно разширяване на зоната с ниски емисии. Това е графика по отношение на подвижния състав. Това са всъщност нашите допускания, тъй като те са перспективни. Но със сигурност могат да се подобрят като прецизност, както казахме, от по-адекватни анализи на тенденции в последните 5-7 години, за колкото години може да събере такава информация. От общинските изпълнителна агенция, автомобилна администрация и така нататък, може да се комбинират, защото имат своите недостатъци всичките тези регистри. Мерките, обърнатата пирамида, тръгвайки от активното предвижване, минавайки през споделеното, говорим за споделено. Също извинявайте, споделение след обществения транспорт, по-скоро имах предвид микромобилността електрическа, която има много важно значение за разширяването на периметъра на активното предвижване. Тъй като активното предвижване в един голям град като София, който разстоянията са доста над средните навсякъде по света и у нас, всъщност е нещо, което може много добре да съдейства за една по-лека мобилност, която не зависи от тежки автомобили, електрически скъпи и така нататък, и притежавани от всеки, чудейки се къде ги паркираме, нали, електрически автомобил в кално петно или нещо подобно, а всъщност ни позволява една много голяма гъвкавост, комбинация на видове транспорт, интермодалност, същевременно е тясно свързана и с, да кажем, нали, което е много голям проблем. Включително по отношение на жилищата, много от които нямат гаражи, паркинги, заедно с нотариалния акт за собственост. И освен това са и относително малки. Така че направи работи. Той има връзки с градското снабдяване, тъй като карго велосипедите са нещо, за което Радостина си спомня, че преди година може би представяше така употребата на такива карго велосипеди в Европа особено. И подходящи. Само, че трябва да има и подкрепа по отношение на велосипедна инфраструктура. Няма да се спирам повече на така, самата иерархия. Само ще кажа, че освен иерархията в пирамидата, много ключов въпрос е
от и към зоните да има адекватни мерки, които съпътстват въвеждането на зоната и особено нейното разширение. Защото от една страна подобряването приема на активното предвижване вътре в зоната и около нея, за да можеш да влезнеш в нея и да се чувстваш комфортно, прескачаш препятствия, е от особено голямо значение. Покрай зоните е много важно управлението на паркирането, включително даването на превес и вътре и покрай зоните на електрически и споделени превозни средства. За споделените може също много се говори за това, че не бива да има монопол или по-скоро да кажем само един оператор на такива. Трябва цената да се намали на споделените превозни средства. Това става само чрез насищане с повече оператори и много повече предлагане, което да върви, разбира се, с увеличено търсене. От и към зоните особено голямо значение има обществения транспорт с големите коридори, изключителната ефективност, оптимизацията на маршрутите, на интервалите на следение и така нататък. Така че за всеки мащаб пространствен има приоритизация на определени мерки. Тук също в текста съм извадил нещо, което има връзка с насърчаването, нали, от една страна на тези алтернативи и ограничаването на автомобилното придвижване, което разбира се, че трябва да става постъпателно, внимателно и без големи сътресения, защото може да вмени прекомерни разходи на домакинства и бизнеси. Зелените обществени поръчки, нещо по което Столична община работи, може да се допълни и може да се разшири, включително в посока микромобилност. Особено когато говорим и за служебни автомобили на Столична община и не само. Всичките държавни учреждения, които Столична община трябва много активно да започне да задължава по някакъв начин долу нагоре, колкото и да е трудно понякога това, да приведат в съответствие техните подвижни състави, техния автомобилен парк, грубо казано, и не само автомобилен. Нали, това е прич или преди това, което по някакъв начин подстрекаваш останалите да правят. Данъците и таксите ги споменах по-рано, има много какво да се разсъждава там, за това да бъдат по-адекватно въведени. Има нужда от известна децентрализация на определението на национално ниво, за да може и Столична община да бъде малко по-гъвка в това отношение. Също така, замърсителят плаща правилото, трябва да се преосмисли кардинално по отношение не само на годишната данъчна ставка на автомобилите, а и това, което се наричат системи и начина, по който автомобилите може да бъдат отчитани без да се разкриват конфиденциални лични данни. Има начини, по които могат да се агрегират тази информация, но в крайна сметка на края на годината ти да плащаш за изминати километри в града и заради ресуспензията, и заради замърсяването директното, на което излагаш останалите градски обитатели и така нататък. Това е нещо, което е щогод е постижимо и към момент. Да кажем, че в перспектива до към 2030 година със сигурност би било съвсем постижимо. Нали, поради много различни технологични развития. Може би няма нужда да се спирам в подробностите на отделните мерки, които сме предложили по-скоро, не толкова като най-точния списък или най-прецизното приоритизиране. Още дълбочина. И всъщност Столична община е тази, която може със свои капацитети, с помощта на различни експерти и граждани да прецизира тази приоритизация, защото това е един доста сложен процес в крайна сметка. Ние може да предложим 10% значение на това, 20% на другото, като сметки. Даже ще се опитаме да го направим скоро време с колеги, по които работим по такива сценарии допълнително. Но все пак принципно говорим за голям акцент върху движност. Трябва да имаме предвид, че в София все повече се увеличава за по-възрастната част от обществото. Има едно застаряване, което неминуемо води до преференция към комфорта на автомобила. Как отговаряме на това нещо? Чрез всичките алтернативи. И с не само интермодалност, достъп до обществен транспорт, споделените превозни средства, до поискване, услугите, които вече са въведени пилотно в някои части на града и така нататък. Интермодалност и пространствено, физически, и чисто технологично, като таксуване, като паркиране, има също много какво да се направи. Разширено транспортно успокояване в зоните.
да вървят зони с разширено транспортно успокояване. Вече има доста мерки в града, но и още много могат да бъдат приложени. Една отделна наредба, която беше започната нейната разширение в посока доста по-широк набор от мерки. Физически, не само физически, разбира се, могат да се приложат, но тази наредба, която мисля, че все още не е приета като нова версия, е добре също да се задвижи и Столична община да бъде инициатор на наредбата, тъй като тя може да бъде много в помощ на тази съпътстваща картина между зона и синергия с други мерки. Знаем, че транспортното успокояване има много други ползи, включително ПТП-та и така нататък. Шумово замърсяване също, което е много голям фактор по отношение на здраве, които са доста компактни и имат все повече градски улични каньони, плътно застрояване. Етапно прекъсване на транзитния трафик в плана за устойчива градска мобилност беше предложен не един, а няколко вариант. Трябва да се избере такъв и да се работи усърдно по един. Защото също доста време изтече вече, пък не са направени достатъчно постъпки в тази посока. Пресичане на терен по отношение на подлезите, така наречен подземен урбанизъм, който е бил модерен 80-те години, но вече е доста отхвърлен по света, а и у нас до някаква степен. Всички избягват или не искат и не просто защото те не са толкова приветливи, защото това е едно допълнително физическо усилие, особено предвид хората с ограничена достъпност, това също е много голям проблем. Нови връзки, които да бъдат комбинирани за цялата серия от начин за движване. Зеленото сърце, ако може така го наречем, центъра на града, във връзка и с така наречената зелена памет на София, което пък е един режим на опазване на парковете и градините. Те са всъщност едни прекрасни среди и условия за такъв тип активно предвижване в център. Зоната или зоните. Зелените клинове, по които те първо също предстоят много главоблъсканици за тяхната реализация, но те са едни много важни зелени коридори, по които може да имаме различни начини на придвижване. Също зелени пръстени пояси и яки, които вече имат отношение към изпреварващо развитие на връзки в периферията, за да можем да провокираме едно поведение в дългосрочен план, включително на млади обитатели, които живеят и те първо се възпитават в тези квартали, а не да гледат винаги от прозореца на колата града и някакси да са тотално откъснати от среда. Дългосрочна политика. Споделени пешеходни улици, може би повече споделени, по-малко пешеходни, защото има обикновено голяма съпротива спрямо пешеходните. Има резон за това, да има съпротива. Повсеместен контрол върху паркирането с много мерки по отношение на времето и цената. Сравнение с други градове е много важно тук, защото както и при строителното разрешение в Столична община и в България, така и при паркинг политиката сме на изключително ниско ниво, много под доходите ни, които също са по-ниски, но понякога с един път и половина, два пъти по-ниски са тия цени, даже и повече, отколкото са доходите ни по-ниски от други доходи, което всъщност е скрито стимулиране на паркирането. И то за дълго, 4 часа, 8 часа, всички как се ползват, за да паркираш цял ден в централна градска част или други зелени зони. Екстремни рискови сезонни бариери, това е нещо, което също понякога, тъй като цялостното поведение по отношение на автомобилната зависимост, малки моменти в годината, в които има ненадежден транспорт или затруднено придвижване и това в дългосрочен план формира поведението на много хора. Всъщност тези екстремни рискови сезонни бариери са много важни. Топлини острови, заледяване, неща, които всички много добре познаваме, но е нещо, за което трябва да има много амбициозни така мерки, глоби не само, но също време някои активни благоустройствени мерки или по-скоро свързани с устройство на зелената инфраструктура. Специално топлиния остров, тъй като пак застаряващото общество добре, когато е горещо. Последните години и за напред се очаква да бъде все по-горещо. Може ли да ускорим прехода към финала? Няма да влизам повече в подробности. Всъщност вие може да прочетете тези мерки. Те тук са описани като доклади и разписани малко по-специфично някои от тях. Така че да, всъщност по отношение на велосипедната мрежа няма да говоря днес, има цял панел за това,
тесните места са много важни. Общественият пътнически транспорт също е нещо, което беше дискутирано. Нещо, може би, което не е споменато от това, което не се каза. Гъвкави споделени таксиметрови услуги нарочно са в тази поредица, тъй като гъвкавите са на първо място, споделени, гъвкавите споделени, таксиметровите са някъде накрая, като по-индивидуални. Споделените автомобили са много по-ефективни от таксиметровия транспорт по отношение на тези периоди, в които няма надежден обществен транспорт. Заради графиците, интервалите, които са много по-редки. Снабдяването и доставките го споменахме, но тук има нужда от много-много стъп. И изисква много напасване на интереси на бизнеси, на търговци, на лични терени за, да кажем, споделени доставки и така нататък. Нещо, което вече се прави в някои градове в Европа и ние не трябва да изоставяме в това отношение. Не само в Европа, в Азия също и в Щатите. Мотопедите и мотоциклетите, особено в посока електрически такива, също могат да бъдат, не ги слагам към активното придвижване и към микромобилността, защото все пак са с по-голям тежест под една или друга форма и натиск върху средата, но те са особено ефективни на празните автомобили. Същевременно обаче трябва да сме наясно, че те водят много повече произшествия пътни, заради това, че са много по-бързи превозни средства. А когато не са електрически, са много шумни и много стресиращи, така че има много ограничения в тази посока. Също има някои добри перспективи по отношение специално на електрическите мотопеди и мотоциклети. И вече за автомобилите финално. Да, лични и служебни е много важно да ги разглеждаме като такива, не само като автомобили въобще. Защото става въпрос за домакинства и бизнеси. Как стимулираме или ограничаваме един или друг начин на придвижване на домакинства и на бизнеси е съвсем различно. И няма как да бъдат слагани под един знак за равенство. Да, понякога са сложни комбинации, защото много служебни автомобили се ползват и семейно. Това също е интересен момент и особено семейства с повече деца са също много интересно за това как се осигурява надежден транспорт за такива случаи. Това не е лесна тема и не е лесно като цяло да се осъществи. Но точно затова пък и политиките по отношение на локализацията на не само образователни услуги и други дейности, за да се намали малко комплексността на порядъка, в който пътуват тези домакинства, е нещо, което може така доста да съдейства за намаляването на нуждата от придвижването им с автомобил. Транзитното движение също така в дългосрочен. Споменавам, че нашите анализи бяха съпъствани от една по-скоро визуална оценка, но и някои количествени сметки, които сме правили. Затова първо какво население ще бъде обхванато, не само като обитатели, но също и като работни места. Защото имаме една дневна експозиция на замърсяване, имаме и нощна експозиция на замърсяване. Негативно отразяваща се на здравето. Даже не говорим толкова за обитатели. Защото всъщност, отивайки към работа или място на заетост и връщайки се, това е времето и местата, където сме най-силно експонирани на замърсяване, изложени на прекомерно замърсяване. И също дори големия ринг сега в наредбата не обхваща някои понижения в града, където всъщност има голяма концентрация на хора и работни места. И същевременно е важно да се мисли и по отношение на това дали в зоните включваме и обиколните булеварди. И всъщност може да се минава по тези булеварди. Защото това е много ключов въпрос. По отношение на точно това извеждане на транзита, къде се стоварва натоварването от ограниченията, нали, и такива подобни неща. Благодаря ви. И аз ви благодаря, господин Буров, за цялата информация и десетките добри идеи. Сега е време за дискусията и в рамките на този панел. Към нея се присъедини и госпожа Надежда Бовчева, която е заместник кмет по направление Зелена система, екология, земеползване. Може би съм повлиян от многото идеи, които видяхме на екрана. Колко от тях е възможно да се случат и кои може би? Гледам тук часовника срещу нас, който ни дава информация за времето, но и за разположението в годината. Показва 8-ма седмица, до края на годината остават 44. Да кажем 40, защото последните две на декември всички мислим за друго. Та в следващите, колко стават? 42 седмици. Какво от всичко, което
чухме преди малко, или какво друго може да се случи в града, за да, за да се намали замърсяването от, от транспорта, което означава да се намали въобще ползването на автомобили в града. Включане, да. Включане, да. Ами аз ви благодаря първо за поканата и вземам думата от преждеговорившия преди мен колега, който няколко пъти спомена Столична община, Столична община. Та, и аз да кажа нашата гледна точка. Както стана ясно, всъщност няма лесни решения в, по повод въздуха и неговата частота. Също така няма и бързи, нали, нека да сме наясно. И за да се случи каквото и да било, изисква дългосрочни, непрекъснати, постоянни действия, които да ни ворят в една посока. И от тази гледна точка, това, което ние всъщност ние трябва да правим, е да държим здраво кормилото и всички от тези неща, които бяха споделени тук, да можем да ги въведем в действие и да отчетем техните резултати. Използвам възможността и да благодаря на колегите от Заземята, които ни споделиха за замърсяването с азотен диоксид, защото е безспорно, че официалните измервателни станции не подават такава информация. Нали? В нито една от тях за миналата година и въобще не е измерено каквото и да било превишение. И това е официалната информация, с която ние разполагаме. И от тази гледна точка им благодаря и за това ще работим заедно с тях, за да видим как и това замърсяване ние можем да го адресираме в нашите действия, тъй като за момента сме се фокусирали върху вторичното разпрашаване и това с фини прахови частици. И говорим в случая за 10 и за 2,5. Сега аз позволете ми да не се съглася с вас по повод на Общинския съвет, защото той вече заработи. Да. Утре пак. Ние не знаем, но все пак той вече е работещ орган и ние ще започнем да работим с колегите общински съветници и тук и в залата са някои от тях, с които са свидетели на тая дискусия и този дебат. Така че ние ще се стремим да адресираме всички от тези неща, за които стана въпрос. Сега какво искам да кажа? Преди една седмица в едно интервю бях казала, че всъщност зоната за ниски емисии, която действа в момента, ще изтече на 29 февруари и автоматично журналистите ми викат: о, вие отменете от 1 марта. Нали? Всъщност ние отменяме зоната, просто така в сега действащата наредба е дарен такъв времеви обхват от 1 декември, нали, до последния ден на февруари, в случая тази година до 29-ти. И ние всъщност те първо ще разглеждаме, ще направим анализ на всичко това, което се е случило. И ако до преждеговорившите имаха много така сериозен, как да кажа, акцент върху автомобилния трафик, аз ще ви върна на изначалния спор и дебат, кое е по-замърсяващо, автомобилите или битовото отопление. И ще кажа, че и зоната за ниски емисии за битово отопление на практика ще стартира от 1 януари до година с първите 9 централни района в София, в които ще бъде забранено използването на неекологични алтернативи за отопление. И цялостна забрана в сегашния вид на наредбата е предвидена от 1 януари 2029 година. И както и да е, въпросът е, че ние всъщност най-важната работа и най-важният акцент в това, което сме си поставили, е да работим с гражданите, тъй като се стремим да всъщност, на практика да променим техния начин на живот. Което, ама никак не е лесно и тази задача е много трудна, затова я казах от начало, че всъщност няма бързи решения в, нали, на този въпрос с чистотата на въздуха. От тази гледна точка това, което мога да кажа е, че ще продължим с добилия популярност проект за печките и замяната на неекологичните алтернативи, защото знам, че така го наричат разговорно и аз това го адресирам по този начин. Предстои всъщност нов проект, който Столична община е бенефициент и нови 10 000 домакинства ще бъдат включени. От предишния са отчетени около 8200 домакинства, които се възползвали от тази възможност. Това е предишния, това са ни проектите по програма Околна среда. В момента имаме и такъв и по програма LIFE, но той е с изключително ограничен териториален обхват и обхваща населени места и квартали на София, главно в периферията. И това е може би една от причините, че за момента набирането на, как да кажа, на,
желаещи, не върви с скоростта, с която всъщност ние бихме искали това да се случва. И то при 100% финансиране. Да, абсолютно при 100% финансиране и въпреки всичко не работи с темповете, с които ние очакваме. Което означава, че може би някъде тази комуникация, този канал, който ние трябва да работим с гражданите, нещо не е наред. Аз ще се върна, нали, ще адресирам част от думите на колегите. Ние се стараем да работим активно с гражданите, но аз се признавам лично, че не съм привърженик на забраните, ако ти не дадеш алтернатива на хората. Mm-hmm. В смисъл, много е лесно да насложим нискоемисионна зона за битовото отопление, но ние трябва да създадем начин и алтернатива, която хората да могат да ползват, mm-hmm. за да има смисъл от подобна забрана. Защото какво означава да наложиш една забрана без ти да кажеш какво всъщност трябва да се направи. Та така разчитаме, че все пак тези перспективи, които имаме по повод на битовото отопление, ще, как да кажа, и предвидите нискоемисионната зона, ще забързат, нали, нашето изпълнение на проектите, които ние сме си поставили и работим по тях. И от тази гледна точка да видим на къде вървим. Това, нали, е много важно, защото все пак достигането и изчистването на въздуха на София не е еднократно действие. То е един процес, през който ще минем всички ние заедно, включително, нали, тези, които сме в тая зала. И както казах, мерките, които касаят него, са изключително непопулярни. И сега ще ви дам конкретен пример. Самата наредба за въвеждането, нали, на зона за ниски емисии в София всъщност е обект на жалба в Комисията по дискриминация, като основният предмет и това, което се претендира, е, че нейното въвеждане дискриминира най-бедните хора, които на практика притежават най-замърсяващите автомобили и по този начин, нали, ние спираме техния достъп до центъра. Тоест, дори е нещо, което най-вероятно всички, които сме в тази зала, смятаме за безспорно и за мярка, нали, която дискутираме и дебатираме, поставя под въпрос и това всички, нали, онези действия, които ние планираме да правим. Все още тази жалба не е решена. От друга страна, да имаш автомобил не е право залегнало в Конституцията. Не. Аз съм Ако го поддържаш, искам, добре, ако не го поддържаш. Искам да кажа, че аз не оспорвам това, което вие казвате. Искам да кажа, че такава е реалността и с това е нещо, което ние се срещаме всеки ден. Надявам се да отсъдят, нали, в наша полза и на зоната за ниски емисии да си остане и да действа, но трябва да имаме предвид, че и това са и хората, и гражданите, с които ние работим и трябва да адресираме и тяхното поведение. Част от тях. Това е винаги, че кое мнозинството е големия въпрос. Дали е мнозинството това, което е точно днес. До този въпрос достигаме, нали? Кои са тези, които всъщност ние искаме да работим, кои са нея, които ние адресираме и кои са тези хора, които всъщност приемат нашите послания. Да ви разбирам ли, всъщност, правилно ли е заключението ми, че като казвате отнема време, най-дългият период от това време е общуването с хората и някакси не просто опиването на почвата, ами така да бъде представено решението, че да бъде добре възприето. Тоест работата с хората отнема най-много време. Ами то, всъщност, най-трудното е да намерим кое е онова нещо, което, как да го кажа по-търговски, би продало нашата идея. Защото ние не можем да започнем с това. Вие знаете ли, че от 1 януари 29-та година не можете да се отоплявате на дърва и въглища в София, нали, не е решение. Това означава, че ние започваме с страх, заплаха. Най-вероятно трябва да кажем, бе, знаете ли, че ако използвате друг метод, ще плащате по-малко. Защото, нали, това е инструментът, чрез който българите най-добре действа и най-добре разбират. Нали, когато сметките са по-малки, когато знаеш, че всъщност ще живееш по-здравословно и че всъщност това е по-добре за теб. Нали? Това не е основната трудност. Да, въпреки че на здравословното живеене все още се срещат хора, които отговарят по този модел. Баба ти едно време многоточие с печката и не знам си какво, пак до 90 години. Така че на някои хора просто майстор им още не е намерен, но се търси. Добре, отваряме и тази част от събитието за коментари, за въпроси. Може да се включвате и вие, ако имате какво да попитате някой от участниците. Имате време, естествено, и да си помислите. Да.
Благодаря ви всички представили в панела. Благодаря госпожа Бобчева, че сте с нас. Аз, честно казано, малко съм разочарована да чуя пак същите думи, които чувахме в последните 15 години. Няма да е лесно, ще отнеме време. Вече чакаме прекалено много години, за да видим някакви резултати, но реално те не са осезаеми. Така че сигурна съм, че вие с нов подход, с ново мислене и с нови амбиции поемате тази функция. Така че можем да говорим, че сме готови за трудните мерки, за трудните решения. За земята е там, е тук, за да подкрепя общината точно в тия трудни моменти, с тия трудни решения, за които ние от дълги години говорим, и да почнем наистина да назоваваме трудните решения, че хората трябва да почнат да слизат от колите, че трябва да изчезнат част от паркоместата, и по този начин може да адресираме замърсяването на въздуха от транспорта. Това, че ще отнеме време, е ясно, но може би вече да говорим и в някакви измерими срокове, в които ясно да си поставяме цели. След 5 години искаме да видим еди колко си процента намаление в емисии и концентрации, и да работим конкретно за тях, а не просто няма да е лесно и ще отнеме много време. Благодаря ви. Да ви кажа, отне време да минем през процеса, в който регистрационните номера в София започваха само с, след това беше СА, след това стана СВ, вече сме на СВ и не знам кое ще е следващото. Но да, може би е дошла е критичната точка, когато трябва да съкратим регистрационните номера в бъдеще. Аз исках, не знам дали се чува. Mm-hmm. Да. Исках само една бележка да направя, тъй като пропуснах да го спомена одеве, но работим с колеги, и даже вчера точно се виждах с една изследователка от Барселона, тя е украинка по происход. Очакваме скоро да дойде тук в България или най-малкото онлайн да представи резултати от едно проучване специално за София, за тежестта на заболеваемостта и смъртността в София, mm-hmm. от икономическа гледна точка и от гледна точка на по-прецизно изчислени параметри на различни видове заболеваемост, включително нетки, които са най-дро от Световната здравна организация, изчисляване на национално ниво, да кажем. Имат такива вече изчисления под същия екип за София и за още почти 1000 града в Европа, но те до този момент бяха малко по... Така че в момента се работи в тази посока, и тъй като това е много важно на насрещните разходи, да така заложим насрещни ползи и обратното, нали, инвестиции, за да преодолеем тези разходи, които са негативни и са свързани с най-ниската прочитност на живота в Европа за българите. В София най-голямата концентрация на деца. Синус е много важна, много важен аспект, който хочето и мен ме движи от 2013 година насам, когато се роди дъщеря ми. Спомням си как отивахме до Националния осигурителен институт в февруари месец. И беше нещо много страшно, като усещане за въздух, който това дете на 20 дни диша в този момент. Минавайки през места като булевард Стамбулийски, разни други такива подобни места по път към НОИ. И всъщност това беше нещо, което най-силно в мен отключи, не би го нарекал майчина, но бащина грижа, нали, за тези много всъщност деца, които живеят в София. Те са в момента, не знам, може би около над една трета от децата в България. Ако една кампания трябва да се движи по някакъв начин, тя трябва да бъде базирана точно на такъв тип комуникация. Защото да, сметката за това, сметката за онова, ама в крайна сметка сметката е много по-голяма. Нали? Е много по-свързан с живот и здраве, дето ушким така се поздравяваме, ама всъщност сме много лицемерни спрямо себе си, включително по отношение на здравето. България, нали, беше начални редици по отношение на COVID смъртност. Мисля, че достатъчно много уроци сме научили. Сигурно някои още не са разбрали, че това е урок, който е трябвало да сме научили, но е нещо, което включително и в Босна си спомням една кампания на ни колеги от един университет, които са в едно от най-мръсните места в Босна. Колко креативно бяха направили кампанията си по време на COVID и връзката му с замърсяването на въздух. Може да се учим от опита, включително на Лондон имаше наскоро едно представене.
Да, но ми прави впечатление и вие как коментирахте. Ясно е каква е статистика, която ужасно е да говорим за статистика, когато става дума за човешки животи и за техни близки, които все още скърбят за тях. Но ние сме и държавата, в която профилактиката на възрастните е на катастрофално ниво. И затова от време на време се говори дали не трябва да се глобяват хората, които не ходят поне веднъж годишно на профилактичен преглед. И вие сам го казахте, че най-силно, че сякаш ви е ударило, когато собственото ви новородено дете трябва да го диша този въздух. Така че май възрастните българи имат нужда от това да преживеят този проблем през здравето и състоянието на своите собствени деца, за да наистина, за да са готови да предприемат нещо и да участват активно. Да, така е. С всичките епидемии, спусък идва от замърсяването на въздух. Да, да. И има вече достатъчно много доказателства, включително за София, от наши колеги здравни специалисти, колегата Симичиев, колегата Джамбов, имат публикации по темата, които са доста надежни научни изследвания по въпрос. Да, то е свързано и с състояние на имунната ни система. Да, споведайте. Аз благодаря за коментара. Аз мисля, че самия факт, че сме в тази зала, има представители на Столична община, показва нашия ангажимент за трудните решения. Но то не е изцяло в наш контрол и ние също имаме колеги, с които трябва да работим и да убедим и тях. Това беше и коментара за, че колегата е скептичен към работата на Общинския съвет. Да. Не е то... Така че това, което зависи от нас и което е в, как да кажа, в нашите възможности, ние ще го направим, защото това е много важно нещо за здравето на хората и самия факт, че сме заедно в тази зала, показва, нали, нашия ангажимент да решим този проблем. А искате ли да говорим конкретно, не случайно преди малко броих седмиците, какво може да се случи наистина в оперативен план, преди даже да е дошло лятото и да сме тръгнали на море? В оперативен план първото нещо, което ние сме си говорили с колегата преди мен, нали, Илиан, е да направим всъщност анализ на това, което се случи през тези 3 месеца. Абсолютно веднага е първо, за да видим кои са основните нарушители, има ли ефект, какъв е, нали, от работата на зоната за ниски емисии, какво се е постигнало, очакванията, нали, които сме имали, дали са отразени. Съответно, имам... Да, също така имаме, нали, такива срещу неща. Срещу дискриминацията, да, на... Това е в комисията за дискриминация, защитим, нали, правото да има такава наредба. Това е шеговито макар, но е факт, че трябва също да се случи и това. Също така трябва да видим с колегите общински съветници, ако ще правим изменения в следващия сезон, нали, който трябва да се съберем, да изкоментираме с тях какви са, нали, в резултат на този анализ, който сме изготвили, какви промени трябва да бъдат подготвени, какво трябва да се случи и какви са нашите очаквания. Те, тук има няколко от тях, които се надявам да се ангажират с това. След което вече, като дойде, нали, естествено трябва да работим с колегите от общински съветници, за да може това, което предложим, да бъде, нали, променено, тъй като няколко пъти стана въпрос тук, че сега действащата наредба не е достатъчно амбициозна. И да си поставим по-високи цели, за да може в вече новия сезон, който ще дойде от 1 декември вече тази година, респективно и от 1 януари за зоната за ниски емисии, да знаем, нали, какво правим и на къде вървим. Те тук има и колегите от Центъра за следване на демокрацията, които всъщност в момента ни помагат с правния анализ, тъй като при зоната за автомобилния транспорт ние сме наясно и с много голяма доза достоверност можем да идентифицираме нарушителите. Обаче при битовото отопление, начинът по който доказваме нарушението е доста по-труден и изисква много повече усилия, за да се случи и това да бъде факт. Та в момента сме възложили правен анализ да видим как това да се случи, нали, понеже говорим съвсем конкретни неща и стъпки, които сме предприели. И предстои вече анализа след 29 февруари за сега действащата на наредба и зоната какво се е случило. Благодаря ви. Други включвания от залата имаме, не? Да, супер! Да, здравейте!
Аз, всъщност, госпожа Бобчева каза доста от нещата, които исках и аз да кажа. Здравейте от мен, Пламен Трезирадова, аз съм общински съветник в Столичен общински съвет. Да, факт, че ще трябва да се търси мнозинство за всички решения, които ще се взимат. Факт, че търсейки това мнозинство, обикновено трябва да се правят някакви компромиси от всяка страна, не само от нас. Но това не означава, че не може да доведат до резултати и решенията, които се взимат. Това, което каза госпожа Бобчева за нискоемисионната зона, всъщност вече имаме така първи стъпки по отношение на промяна на наредбата, така че това ще се случи до края на годината. Надяваме се за новия сезон да имаме по-ефективна зона. Другото, по което се работи много активно, е така наречения механизъм с оперативни мерки за чист въздух. Тоест, той е механизъм с оперативни мерки за зони с ниски емисии, така, нещо, което няма нищо общо с това, също, за което определено, така че ще се промени наименованието му. Но оперативните мерки, които се взимат при определени стойности, които, нали, ако те надвишават нормите, така че правим промени по този механизъм. До края на годината, т.е. за следващия сезон, със сигурност и той ще влезе в сила. Това са още взето двете, нали, неща, по които наистина супер активно се работи в момента и които очакваме до края на лятото да са готови. И да, благодарим и на Центъра за изследване на демокрацията и на За земята и въобще на всички, които се включват в целият този процес, защото факт, че в общината в момента и на нас ни е много трудно, имайки предвид, че сме влезли хора, които сме за първи път там, и има много процеси, които са абсолютно забатачени и просто трябва да се отпушват на всички нива, така че имаме нужда от помощ и сме благодарни за това, че така тя се дава и имате желание да се включени в всички тези процеси. Благодаря. Може ли само да допълня госпожа Терезирадева? Искам да кажа, че сега действащия механизъм, за който тя спомена, и повече известен като зеления билет, всъщност е реактивен. Той се въвежда след като вече е доказано превишението на нормите в предния ден. След дъжд качулка, както му казваме на български. Това, което сме се поставили като по-стратегическа цел за този мандат, е от този реактивен модел да минем към такъв, който да е прогнозируем и с някаква доза достоверност да може да кажа след 2 или след 3 дни дали ще има превишение на нормите. И тези прогнози продължават да излизат в сайта на общината, но те са на базата отново на данните на станциите на изпълнителната агенция. Да, така е. Значи всъщност истината е, че повечето прогнози са на градските станции на изпълнителна агенция по околна среда. А тук само скоби да кажа, станциите на AirThings, които преди няколко години бяха въведени, вече не работят. Ние с това, което работим с колегите общински съветници, е да започнем да вземем и тяхната информация и данните, които те предоставят, също превземаме на подобни решения. Чудесно. Тъй като това всъщност е решение на Столична община, това са си наши станции, ние си ги притежаваме и няма проблем да базираме нашите решения на тях. Както и на двете други нови станции, които са в Требиче, Бусманци, и на мобилната. Да, благодаря. Даниел Попов за земята. Аз, понеже данните, представени от господин Хлебаров, за нас, които следиме тия неща отдавна, е напълно ясно, че това е една фалшификация, граничеща с престъпление, която много дълго време оставаше скрита за гражданите. И въпросът ми е първо да благодаря на представителите на Столична община и Общинския съвет, че присъстват. И въпросът ми към вас, госпожо Бобчева, е дали новото управление в общината има интерес да получи и предостави официални данни за замърсяването, съответно здравния риск на софиянци. И ако отговор е да, бихте ли се ангажирали така в съвсем обозримо време, да кажем до края на месеца, да поискате официално от Изпълнителна агенция по околна среда да си свърши работата и да постави станциите на най-замърсените места, които всеки софиянец знае отдавна. Благодаря. Аз ви благодаря за въпроса. Ще се радвам да прочета цялото изследване, нали, на колегите и ще се радвам те да ми го предоставят. Колкото до станциите, те са собственост на Изпълнителна агенция по околна среда и ние просто само можем да го препоръчаме, то не е в... да ги информираме за това, ако това имате предвид, да.
А крайното решение на Министерството на околната среда ли, дали трябва да ги измести? Това е тяхно, аз малко ще допълня, защото тук сега малко виждам вече започването на прехвърлянето на топката от едната институция на другата, защото пък теренът, на който се поставят тези станции, много често е общински. И общината има възможността да осигури, нали, места, където от една страна първо да са съпоставени с това, което трябва да се изпълни като най-замърсени места. И след това да се търси тяхната техническа инфраструктурна обезпеченост, а в момента се прави точно обратното. Намира се техническата инфраструктурна обезпеченост без оглед на това къде е замърсяването и видяхте резултатите. Нали, какви. И да, AirThings са пример за това, защото... много би било добре наистина Столична община да каже, ние смятаме, че имаме проблем с азотния диоксид и искаме да видим как ще го решим. И едно от решенията е да започнем да го мерим правилно. Столична община също разполага с мобилни станции и е хубаво тези мобилни станции да са наистина мобилни, а не да стоят в двора на Париж 5. И да се започне да се измерва на конкретни места, за да се установи кои са горещите точки по отношение на различни замърсители. След като имаме вече тази информация, можем да искаме промяна в разположението на станциите, включително и Столична община може да доизгражда своята собствена мрежа и на базата на официалните, на своята собствена мрежа, на паралелни измервания, които вече доста данни генерират, могат да се окомплектоват и да се взимат вече решения, базирани на данни. Не непременно да трябва да чакаме някой да ни каже да ни сме нарушили правилата. Видяхте по-рано днес, че все още правилата не са достатъчно строги и реално не са нарушени, но ако гледаме здравето на хората, ние имаме доста работа, която трябва да свършим и това трябва да е водещото. И мисля, че имаме доста какво да свършим като следващите. Вървим към финала на събитието, ако искате да. Да, само да кажа, че проблема с азотния диоксид, освен от колегите за земята, беше поставен като въпроси от колегите от RBG. В този разговор също така говорихме и с тях, тъй като и те си имат техни станции, на които извършват подобни замервания. Тоест, на практика вече ние знаем, че освен, нали, стандартните с фини прахови частици, има и други замърсители на въздуха, които следва да бъдат адресирани. И ще се опитаме да, нали, и с нашата станция, с която разполагаме мобилната, да видим къде тези неща, как да кажа, точки, които вече са идентифицирани, също да направим замервания, за да можем да адресираме проблема чрез изпълнителната агенция. И аз исках само да допълня пък по отношение на обжалването на наредбата и да го наречем социалната достъпност на алтернативите, че също е много важно Столична община да направи за себе си и да може да защитава наредбата през информация за това да сравнение между колко струва да притежаваш и ползваш автомобил на година в Столична община и колко струва за различни групи, разбира се, защото те имат различни преференции, да притежаваш, да кажем, карти за обществен транспорт като най-достъпната алтернатива. Но в тази връзка точно и в перспектива работата с, да кажем, услуги за хора с увреждания, защото знаем, че има немалко възрастни хора, които притежават стар автомобил и с увреждания те може да не го ползват често, но всъщност, да кажем, една гъвкава услуга, има такива всъщност в Столична община, знам, че има автобуси, които возят, да, хора с увреждания до определени места при определен график, но това нещо, може би, разширявайки го, би запълнило една малка празнина между, да кажем, тази последна миля или последен километър от врата до врата, който общественият транспорт не осигурява. Този километър не го осигурява. Има отзад въпроси и една директна реплика тук и вече и нови да тук, така че не знам. Най-късно в един трябва да сме приключили. Так, но моля ви да сте бързи, да, и ще успеем всички. Да, добре, аз съм Дена Попова от Фондация Тръст за социална алтернатива и работим по проект за намаляване замърсяването на въздуха за бедни общности в София.
Кампанията ни се казва Заедно за чист въздух. Ще се радвам да ни последвате във Фейсбук. Това, което искам да кажа е, че много неща имаме да споделим от проучванията ни на терен, но във връзка с поддържането на автомобили, особено стари автомобили в София, изглежда, че контрола за рециклиране на гуми всъщност не е достатъчно силен в града. И това, което се случва, имахме очакване, че се горят гуми, може би и за отопление. Това не е така на терен, но всъщност за много хора изгарянето на гуми всъщност е достъп до стоманените нишки, които са вътре в гумите, които се дават за рециклиране и така нататък. Тоест, ако има по-засилен контрол върху това, ще се намали значително горенето на тези гуми, а това е, води до огромно замърсяване. И така, ние също така организираме доста срещи с общностите, срещи с експерти, с активни жители на квартали като квартал Факултета и наистина хората са много запознати, те живеят ежедневно целият този кошмар наистина с мръсния въздух. Аз тази година си позволих често да ходя на терен и за първи път страдам от някакви зверски проблеми респираторни. Не искам да си представя какво е да отглеждаш малко дете в тези квартали, но да. Още по-странното е, че горенето на гуми е превърнато в ритуал в Югозападна България. Мисля, че беше някъде някои от пролетните християнски празници, е свързан точно с това. Сирени заговезни. Просто ето това вече ме оставя тотално безмълвен. Какво се случва тук? Моля ви, заповядайте. Да. Моля ми се, не е там проблема. Извинявайте, че ви го казвам. Другаде е проблема. Има решение, което никой не ти обръща внимание от 30 поне години насам. Лично аз знам, защото съм подавал до министри, до президент. Ма вие ли сте го измислили това решение? Ваш патент ли е? То не е патент. Ами? Това ами... е една разработка в системата на регионалното министерство, одобрена. Нямаме време за концепция, господине. Ако искате, след края на събитието ще... Категоричното решение е да няма автомобили. Вие какво друго си представяте? Алтернатива. На кое? Е, на това, което казвам. Е, ние през 3 часа говорим за алтернативи, господине. Вие как дойдохте до тук? Как дойдохте до тук, до събитието? Как дойдох? Как се придвижихте до събитието? Да. Чудесно. Ми много хубаво, значи вие живеете алтернативата. Да. Въпрос към госпожа Бобчева. Аз съм журналист. Искам да ви попитам, около края на първия месец от действието на зоната през декември, господин Терзиев каза, че между 800 и 1000 автомобила дневно продължават да влизат замърсяващи автомобили. Има ли промяна в тези данни нагоре или надолу? И има ли санкционирани все пак водачи на замърсяващи автомобили, които са влезли в зоната? Ако може с едно изречение. И даже с една дума. Да или не? С една дума. Основните нарушители са автомобили, които не са с регистрация различна от Софийска. Така да го кажа директно. Не значи това, но мисля, че вече имаме решение на този въпрос. Те колегите го следят от дирекция управление анализ на трафика и се надявам скоро да има и губени. Ние гастарбайтерите не може да губим. Значи да. По принцип... Няма в момента, да. Последни 60 секунди. Ако искате... Да. Само секунда, извинявай.
Да, просто хай да допълня, че до края на годината се очаква софтуера да бъде вече готов, тъй като знаете, че се обжалваше. За голямо съжаление, зоната тази година не успя да влезе в сила с софтуер. Съответно, нещата се случват доста по-бавно и доста по-трудно, но за следващата зона, за следващия сезон се очаква софтуера вече да е готов, тъй като вече има съдебно решение. С една по-ефективна зона цялостно, мисля, че нещата ще са доста по-адекватни. Много ви благодаря за участието, а на вас за активността и за въпросите. Ако искате да си кажете още нещо или да попитате някого от панелистите, моля ви, направете го на тръгване и на обличане, защото е редно да на време да освободим залата. Днес има разкъсана облачност, проверих в сайта на Air Sofia. Фините прахови частици са в зелено, в нормата си, така че дишайте спокойно, ще бъде сравнително хубав ден. Радвам се, че бяхме заедно и до нови срещи.